Искате ли да живеете на тихо, уютно и модерно място, далеч от града и в същото време в близост до природата? Запознайте се с Флора Парк. Едно кътче природа, уют и спокойствие на крачка от центъра на оживената столица. Построен върху 25 декара площ, Флора Парк разполага с 14 жилищни сгради със собствен парк и дизайнерски фонтани, детски площадки, басейни, фитнес, спа-център и подземни гаражи. Впечатление правят жилищните площи на последните етажи, които са с 3-метрови тавани и декоративни скосявания към тях, които увеличават полезното жизнено пространство. В допълнение към това отлично решение са вложените покривни прозорци Velux, които даряват жилищата с естествена животворна светлина. В един от мансардните апартаменти намира своя нов дом семейство Веселинови. Преместването се отразява положително на цялото семейство. Най-щастливи се чувстват децата, които доскоро споделяли обща стая и нямали достатъчно лично пространство. Освен че вече са самостоятелни, те се наслаждават на прекрасен изглед към планината през деня и към звездите през нощта. Впечатляващата гледка се открива пред тях благодарение на вградените във всяка стая 4 покривни прозореца Velux. Обилното количество дневна светлина, проникващо през прозорците, стимулира способността за учене на децата, а възможността за пълно затъмнение им гарантира здравословен и качествен сън. Тези условия се регулират благодарение на комбинацията от затъмнителни щори и сенници Velux. Широко и светло е. Лятото се събираме по-често на терасата, а зимата се наслаждаваме на гледката отвътре, споделят собствениците. Обожаваме живота си тук. Покривните прозорци внасят чувство за простор и свобода. Условията на живот с достатъчно дневна светлина подобряват здравето и благополучието на живущите. Velux. Животворна светлина.